ученици от 48 населени места се събраха в Добрич, за да покажат умения и знания в областта на земеделието. Поводът е 10-то национално състезание «Млад фермер». Домакина над преварата е професионалната гимназия по аграрно стопанство, училището, в което преди 10 години Министерството на образованието поставя началото на земеделското съревнование. Формата точно обхваща всички сектори в областта на селското стопанство. Децата се състезават в областта на животновъдството, в растениевъдството и в механизацията. И виждате, че в рамките на 2 дни нашите деца показват своя професионализъм, своите професионални умения, които са придобили в рамките на обучението им в професионалните гимназии по селско стопанство. И хубавото е, че някога започнахме преди 10 години с много малък брой професионални гимназии, малко по-плахо, но в рамките на тия 10 години всяка година се увеличава броя на желаещите професионални гимназии. Това е един формат, в който не само нашите деца показват какво са научили и какво могат, но един формат, който показва, че тези професии в областта на селското стопанство са необходими и желани и нашите деца наистина са едни бъдещи добри професионалисти. Ежегодно броят на участниците в надпреварата «Млад фермер» нараства. Това е белег за актуалността на професионалното земеделско образование. От тази година имаме прием и в дуалната форма на обучение, заявяват училищата, защото този формат показва не само какво правят нашите професионални гимназии, но някакси накарахме и самите фирми, и самия бизнес да обърне внимание към тези деца, към тези професионални гимназии. И това личи наистина, че и в областта на селското стопанство започна да се проявява и да има желание за прием в дуалната форма на обучение. Може би стартираме така с по-малко паралелки тази година, но това е един прогрес за нас в областта на селското, защото се смяташе, че тук няма да може да се осъществи дуалната форма. Напротив, аз вчера разговарях и с представители на различни фирми. Наистина има възможност да се осъществява тази връзка между нашите ученици и работодателите. Състезанието преминава успорвано и атрактивно, а участниците показват много ентусиазъм и хъс. Всички проследиха с особен интерес над преварата по майсторско управление на колесен трактор с и без ремарке. Разбира се, за да премине безпроблемно състезанието, бяха наложени мерки за сигурност, а участниците получиха инструкции за безопасност. Всеки ученик трябваше да паркира на преден и заден ход под ъгъл 90 градуса, за да се придвижи с ремарке към трактора, да спре и да потегли от наклонени рампи, да премине през тесен тунел и след това по зададена крива линия. Оценки се даваха както за бързина, така и за прецизност. Жребият определи първи да бъде възпитаник на училището домакин. Какво е усещането да си първият в състезанието? Еми, според мен е добре мина. Какво се иска? Какво се иска? Бързина, прецизност и късмет. Мохамед е родом от община Тервел, от семейство на земеделци. Смята да продължи след това в семейната фирма. Владислав Камбуров учи в специалността техник на селскостопанска техника и е дошъл да наблюдава участниците. Какво трябва да демонстрират твоите съученици и всички участници в състезанието? Еми, трябва да демонстрират концентрация. Трябва да... Тренировки трябва доста за това. Аз също карам ТКТ трактор. И не мога да се справям по същия начин, както те го правят. Виждаш тук майсторско управление, наистина? Да, доста майсторско управление, аз не мога така, все още. Джем Левент също наблюдава как върви състезанието. Той изучава специалност фермерство. В момента наблюдавам майсторско управление на трактор. Надявам се, нали, и аз да стигна до такова ниво и аз да управлявам майсторско управление на трактор след време. Бързи са, много са добри представителите, виждам. Да, и аз това забелязах. Как водят машината, дали могат въобще, нали, да работят с нея. Като гледам, нали, доста добре се справят, ви както казахте. Доста бързо. И прецизно, да. Като не правят грешки. Успоредно с надпреварата по майсторско управление на трактори вървеше и резидбата на лузя в двора на гимназията. Там участниците трябваше да покажат какво са научили в часовете по лозарство и винарство. Разговаряме с Борислава, която току-що приключва състезанието и излиза от лозовия масив. Ами трудно, все пак е национално и заради това е малко по-трудно, но
Справихме се всички, мисля, че се справихме доста добре. Каква е спецификата? Какво трябва в момента да се направи? Ясно е, че трябва да се подреже, но как? То не е как да е. Трябва да се остави една плодна пръчка с два чепа с по две пъпки. И ако самата лоза е двустранна, те трябва да са огледално равни. По принцип това е най-лесната формировка за лозя и най-бързо започва да дава добив. Аз съм доволна от себе си. Като цяло съм доволна, че успях да стигна до този етап на състезанието и каквото и да се случи, аз съм горда не само със себе си, с целия ми отбор, с моите учители, защото са положиха наистина много труд, за да ни подготвя за това състезание. Искам да благодаря специално на госпожа Таня Накова, която е моят ръководител. И радвам се за всички, дано да сме се справили. Няколко са направленията, в които премериха сили участниците – растениевъдство, животновъдство и механизация на селското стопанство. Стана ясно, че се изискват не само теоретични познания, но и практически умения. Националното състезание «Млад фермер» се проведе в партньорство с Аграрния университет в Пловдив. Самия факт, че преди 10 години състезанието е започнало с 6 отбора, днес са близо 50. Говори за развитието на състезанието, говори за труда на директорите, ръководителите и учениците от съответните професионални гимназии в България. В Добруджанския край, където се намираме днес, и в други краища на България, където има така традиции в селското стопанство, интересът е голям в тези професионални гимназии. И моето наблюдение е, че учениците, които се подготвят в тези професионални гимназии и тези, които участват в регионалните кръгове за Южна и за Северна България през различните години, бележат един така доста чувствителен растеж. Вярно е, трябва да се работи още, колегите полагат достатъчно усилия. Където съм бил в цяла България, във всички професионални гимназии, още като се влезе в професионалната гимназия, се вижда, че се работи. Професор Тахсин е председател на комисията, оценяваща резидбата на лозя. Това е втория модул от направление растениевъдство, резидба на нискостъблени лозя. В първата част или в първия модул, и вчера мина състезанието или модула за разпознаване на семена. Днес състезателите, те са подготвени всички, участвали са в регионалния кръг за Южна и за Северна България. Това са най-добрите, спечелили тази чест и участват тук. Има критерии, на които трябва да отговарят резидбите, които са направили. Нормално е да има разлики, защото в някои краища на страната, защото те са от 48 професионални гимназии в България, формировката, която е днес, не се практикува в голяма степен, но те знаят предварителния регламент и са се подготвили, и смятам, че почти всички се представят на ниво. Връзката на Аграрния университет с професионалните учебни заведения е трайна и през последните години се засилва, подчерта професор Тахсин. Организаторите тук от професионалната гимназия по аграрно стопанство в Добрич са осигурили достатъчно награди на първенците. Нашата награда и така оценка за техния труд ще бъде първенците да бъдат при желание от тяхна страна, класирани в желана от тях биологическа специалност в Аграрния университет в Пловдив, без да участват в класирането. Достатъчно е те да подадат молби. Това не е нещо, което бихме могли да кажем, че се прави без мисъл. Напротив, най-добрите ще станат студенти при нас, без приемен изпит и без да участват в класирането, защото националното състезание «Млад фермер» се ползва със статут на национална олимпиада, поради което те ще бъдат приети в желана от тях биологическа специалност, без да участват в конкурсни изпити или в класирането. Празникът на земеделското образование завърши с награди за най-добре представилите се участници. Кръжни български хора и настроения поставиха завършек на юбилейното издание на «Млад фермер».